изпей. Айде. Айде да изпееме песничката. Айде. Моля те, да изпееме песничката. Две колинки, като балеринки, две колинки, сподинки. Под дъждец вървели песничка си. Пели. Как пеше? Трала. Лава Ли. Нека. баба. Ли. Лава. Трала ли. Нека да вали. Стига. Пеме и се записваме. Ти прекъсна видеото. Две калинки. Като Айде, бабо, пей, моля те. Айде, де. Айде, бабо, да изпеем. Айде. Две калинки. Какво правиш? Как си? Той сега се къпе, бабо, не може да ходим горе. Как беше? Аз съм Сънчо, да изпееме. Какво правиш? Сега ще дойде да се изкъпа. Да, само да се изкъпа и идвам, чули? Сега идвам, чакай бе. Чули? Купил ли е нещо, Краси? Краси, купил ли е нещо? А? Яйце? Утре. Яйце ли е купил, Краси? Я питай го. Купи ли ми нещо? Да. Какво кажи? Питай го какво. Лъжете. Яйце? Да. Айде да изпеем, аз съм Сънчо. Добре, ма нека се изкъпе. Айде да изпеем, аз съм Сънчо. Аз съм. Айде да изпеем това. Сега ще почне Сънчо. Айде и ще пуснем Сънчо да гледаме. Искаш ли? Да. Айде. Аз съм Сънчо. Горица. Аз съм Сънчо. Имам Да ви кажа. Ето. Лека нощ, дечица. Ето, сега ще почне Сънчо по този такова